Мане, то аз според мен прогреса, да си правя сам, не се прехвърля като ти ме поканиш, защото това е твоята игра в момента. Все едно. Не знам, може и да не е така. То аз така мога да дигна 10 лева или да я знам. Е, примерно е тази мисия бех починал, сега ми е тук, значи да, не ми го очила. Here for a book of unspeakable horror. Anybody? The Nibelnomicon? You need a library card. But I can hardly hear you over this blasted bonded book club. No one is taking anything out until I can hear myself think. Now you will need Silence the book proper club. credentials. Acquire the library card, and I shall look the other way. Сега не сме на Mayhem Level 3 само. Че аз вчера като влезнах си ми беше на едно, ама защото е различен град. Как лесно умирах, елате, направо беше... 3, да. Еми, 3, буква. Ме може да ме чувам ги. Лейт фейс. Рич да юзал на брека, че са... Forbidden... Stacks. Ей, аз хвача трябва да споръчам нещо за ядене, аз стои. Кво ще ме черпиш една корона? И Буклука Виктор показва ли симптоми вече? Дева майка му дева. А той няма какво ми предпише. Поне ти беше взел моторо. PlayStation, дето още има вариант да го скалпна. И това е като цел. Това ти струва живота. Това си постигнал са. А, верно, чакай. Ема те ще ги вземат от работата. Те да не мислиш, че ще останат. Или което ти... А, верно, да. И там аз ще ги продам на загуба, защото не разбирам. Дрона може да си го запазари. Я кажи, какво поръчаме нещо? Какво му е? Ще го крашна. Искам да го крашна някъде. Какво да имам бе, майка му? Пица лап. Дали да джаснем една пица? Не бе, мани. Пред вратата ще стоиш, обаче на прага ще го сложа. Ти... Той има такова безконтактна доставка, по принцип. И па... Е, не, то... Какво? Качва се, остава ти пред вратата и отива пред другата врата. Той има метър и половина с маски стиди. Той поне. Няма да сяде. I didn't see you there. Oh, and you recovered my locket. How brave of you. Would you help me put it on? There. That's better. Let me just let down my hand. Take off these glasses. Oh, what's that? You like what you see, do you? Well, that makes two of us. Now, Bert, why don't you come a little closer? Чакай, буклик. Студена супа от авокадо. А, гаспачо, гаспачо, обичам.
Поръчах се ги пили от моцарел. Да, някаква студена супа от авокадо. Ама, not this day. 4,50, безплатно 15 лева. Ей, супер, аре. Прасче. Е, един час, е, имаме мене. Аре, отиваме. Аз като почвам и кашваш тук, викам нещо се лигави, нещо се такова, а той се давил. Какво стана с обонянието? Имаш ли лъщо? Ти си постоянно в корона. Какво правиш, видиш? Аз мисля, че си тръгнал. Това е, че съм взели парите от карта. Що? Епа, свържи се с тях, те ще ги върнат. Пендинг. Ага. Хелп, че няма кой да убия. Ага, е да, значи ще ги върнат просто. Просто не знам, той аз Vivacom, като си плащам през апликацията, някой път нещо уж даде, че нещо се бъгне такова, аз изчакам и после като влязам и да, че... Добре, къде има енеми тук, като нема. А, ето го, бъгнат. Тук в стената се е бъгнал. А, какво стана, бе? Аз се търкам окото. Дева, майка му дева. О! О! Somebody is gonna pay. Си измъкнал. Току-що прескочи една ограда, която те раздели от смъртта ти. Това май моето оръжие така гърми много. Колко в бъдещето още използват книги. Е, сега са доста по-лесни от тук, като бяхме миналия път.
май си по-нисък левел, ако. Ма не, 66. Може би оръжие нещо сме взели, по кое макар че аз май съм си същи. Ми, то при положение с това бързо ходене, аз почвам да ми се замайва главата. Не знам дали е добра идея. Нали те бъфва и то още по-бързо се движи. Е, майка ти дева. Да, ама аз с него го играх. А! Яс. Леле, последния момент. Call of Duty-то аз го играх на перформанс по принцип, защото то си е доста красиво. Такова да, на... Кажи го, не перформанс, а... Quality, или там, какво се води. График, да. И само чак като го превъртах го поснах малко на перформанс и го пусах. А, в графиката не съм усетил да е по-грозна. Може би... И да. Графиката имаше малко, да. Малко по някакви места, примерно в Draw Distance мисля, че беше по-зле. Ама... Сега не съм много сигурен колко го усещам тази разлика между 60 и 120. Пак същата работа на 60 и после, т.е. на 30 и после го пуснах на 60. Ема там си има, според мен има смисъл. Мен си ме кефеше отражения, глупости. Аха, ема намаляваше нещо друго, дето беше... Нямаше много значение, да. Чисваш на всякъде тия, бе. Страхливец. Изтеглил ли си Ratchet & Clank между другото, безплатната? Знаеш, че там Play at Home са пуснали Ratchet & Clank безплатно. Тая инициатива. Да, изтегли си, защото е много добра. Аз се цъкам в момента на... до края на месеца. Его, то трябва да ти излиза... Да, Play at Home трябва да ти излиза като такова, иначе... Ratchet & Clank, като напишеш, ще ти излезе безплатно. Тя... Ама, то ти я имаш, защото тя е в Greatest Hits. Ама, сега се изтегли да ти е завинаги твоя. Ако искаш. По принцип... По принцип, сега ако я цъкнеш, ще ти остане, защото сега имаш, само докато имаш плюс. И да, това ти си, как си искаш. Аз се изтегли за всеки случай, така да се имам. Ще сега я цъкам. Ами аз я имах от това, от стора, така да е, от subscription-а и после ми излезе още един път от library по този начин, не знам. Може би си го цъкнал в някакъв момент без да искаш нещо си правил.
Е, да, то не ти пречи, не ти взема място. То и аз толкова имам, те са повече такива, дето съм ги играл на диски, сега не мога да ги... От PlayStation имам 20, примерно. И то основно заради тези 10 там колко са. С кой застреляме? С Куросик ли? И аз това изстрелях. Това ще излиза и втората част, Rift Apart. Мале! Добре, усещам разликата в момента. Какво се случва? Право ми стана лошо в този момент. Ами тук как тичаше направо нагоре, надолу, нагоре, надолу. Някакви мънички движения, дето не ги до сега виждам. Е, да. За онлайн игра със сигурност пускаш перформанс. Абе, усеща се като си го играеш онлайн, то там с минималното време ти прави разлика. Кой е мел при това на Second Wind? Finally, the unhallowed mysteries of the Nibelnomicon will soon be revealed. The vegan turducken. The eggplant homageon. The Elder Dap. Take it. And whatever you do, do not read it yourself. Now, swiftly, away to the librarian to check it out. Yeah, go prochiti, vi imaš li You can read me. Come on, open me up. Just check the table of contents real quick. Table of contents, man. Listen, between you and me, page 666, there is a recipe for fettuccine and demo gorgonzola. It is to die for, literally. Не може. Do not be swayed by its charms, however zesty they may be. Доктор Хериот, чак къде е? Това се е обратно на това ли? А не, това е библиотекарката. Ай. Това Play at Home Initiative е все едно да се стоиш вкъщи да играш цъкаш игри за такива коронаса и крутел особено. И сега ще пуснат още 10 игри и последната е Horizon. Не си е цъкал, предполагам. Тя не беше в Greatest Hits, нали? Е, значи супер. Some say it was penned by completed it as DLC. Scribe of Athena's. Others say it was vomited from the void. Тя е много добра, ще харес, сигурно. So black that even darkness turned away. Да, Forbidden West. There are even whispers that it was copied and pasted from the cooking blog of death herself. Got the book. Do your thing so I can get out of here. This place gives me the creeps. Oh, you found the book. Well, go on, give it here. Now, I'll just open it to stamp the date here, on this perfectly innocuous end page, and... What's this? Some kind of... recipe? I can't... stop reading it! Ashi. There's no saving her. То ние пропускаме много, защото не слушаме достатъчно. Аз съм ни цъкал сам всяко изречение, нещо някакъв референс.
the stamp, and I'll make sure you live to regret it for a long, long time. Е, от тук сега приемам всичко сме направили и само ред чест някъде си има. Между другото, е това тук не моля да... Тая част за това не е отворена. Не, не знам как се ходи там. Сигурно там е това ред чест, ама... Отдалява. Добре, what was once Harriet? Между другото имаше подобна игра пак с The Watch, пак с самах... В двойката ли беше? Sir Hammerwald's Big Game Hunt, ама то май не съм я играл с вас, или играх. Пак е така, ловуваш някакви същества в един лодж. Wonderful. Just leave it on the bar so that I may attempt one of its recipes. I expected you to be finished by now. Grand! What are we having? I do love a good home-cooked meal, but I'll admit I'm a little spooked by that thing. No need to worry. I am quite proficient in such rituals. But what to make? Damned chowder? Too salty. Sugar-free sugar cookies? Too evil. Perhaps? Yes, of course. Xylorgos queso. For this recipe, I must summon the foulest, most profane substance known to the Nibelnomicon. Между другото, аз сега като цъкав опциите сложих да ми записва и чата, така че сега ще пробвам да кача видео с чата. Ми това да си говорим. Now, carefully transmit the final ingredient to the cauldron over the fire. Да. И понеже ще го прати и на Виктор, ако случайно изгледа този клип. Виктор е ти еба майката! Super cursed with unspeakable lactose intolerance? Yeah, let's go with that. Oh, no, no. Not you, dear Vault Hunter. Simply feed a bowl to the Nibelnomicon. We shall see soon enough if the recipe was a success. Okay. Easy, Winnie. I'm here. I'm here. We're getting somewhere, huh, Vault Hunter? Какво трябва да нахраним животното ли кое? А, книгата. Чай да видя книгата, какво ще кажа по въпроса. Oh, that's some of the best damn Xylorgos queso I have ever had. The cilantro perfectly overpowers and ruins any other redeeming flavors. It's so good, it makes me want to puke just to taste it again! Ah, you! Ah, you! Ah, добре. Повръща, ама повръща оръжие. Savory success! I am most grateful. Assistance! Ало? Да, доволи?